Здравейте, уважаеми зрители! Аз не се виждам от монитора, но това няма никакво значение. Затова ще се опитвам да преча на Диги, но ние ще сме в един отбор. Но това не означава, че аз няма да спра да му преча. Съм достатъчно слаб. Ботлейн ще играем или ти ще се правиш на мидлейнер? Или аз ще се правя на мидлейнер? Аз ще филна. Каквото... Добре. Зависи какви хора са в нашия отбор. Каквото стане. Не си ми се доспа вече днес. Аз съм стар човек. Това е 10 часа. Време ми е да спя. Повелях и остарявам, но в сърцете нося. Сега е време да направиш игра между другото. Цял живот аз твой оставам. Па макар и просяк. Това, което не знам какво е. Ти си мое, той мъне. Чакай малко, да го намеря. Да бе, знам, ама. Той десктоп е много различен вече. Как се казваше папката? М, Н... Май си го скрил с лигата. Вдясно някъде. Вот. Да, уважаеми зрители, случват се и такива неща понякога в нашето предаване. Няма такова. Няма такова, врато. Да бе, врато. Това най-тъжното. Има десктопка. Ало, Асес. Миче ме бие после. Та, видя ли как знам текста на Сашо Роман? Не, аз успях да се изключа през това време. Бях в моето щастливо място. Какво лошо има в тази песен? Помежуто е супер да... Текста е... Мисто, може да няма нищо, аз просто не знаех какво да очаквам, но затова се бях приготвил предварително, когато започна. Тука искам да ме дадете. Това ми е мнението, Ди. Давай сега тук. Team, 5. Не, така. Да, 5. Точно така. Пасуърд. А? А? Я им кажи на хората каква е паролата. Паролата, уважаеми зрители, не е... Не риба меч. Не е риба меч. Чакай. Това да е паролата, Ди? Warwick. Да знам какъв герой ще играеш. Аз не знам, обаче не можах да проверя дали... Winepick. Не, дали всичко е там, каквото трябва да бъде. Нищо не трябва да бъде. Окей. Окей, аз след така ти обещах, че говоря. Е така. Ку-ку! Ако мисля на скилшотата игра, да знаем, че е заради теб. Добре. Е, така ли се оправдаваме вече? Добре, аз ако загубя, да знаеш, че е заради теб. Добре. Ако искаш, може да сме в различни отбори, ама ще е тъпо. Защото сме един от друг. Обещавам да не ти гледам. Не, ме, аз не обещавам, обаче. Виж, и толкова много желаещи има да влиза, че май едно в едно ще правим. Изи за тебе. А, ще не се вълнах. Очакваме всички в играта. Играта се казва... Ама ние не сме казали как се казва играта и може би затова няма никой. А, ето вече играта се вижда как е. Паролата е Warwick с малки букви. Отново ви чакам тук на Summer Rift. Добър вечер, уважаеми зрители от Бялата вода. Това са някакви звучени фрази в форма. Ако му успея да се вълна, няма да е лошо. Принципно е сложно да си напишеш паролата според мен. Доста. Що, каква ти е паролата всъщност? Има ли някакъв смисъл паролата? Да. Има ли? Дума е? Не. А какво е? Някакви думи, някакви цифри и знаци по средата. Знаци по средата ли бе, мер? Е, и в думите има знаци, ама... Ти си лот. Така. Не може да се конектна. Не може да се конектнеш. Това ще се оправя. Знам, че се оправиш. Ето вече първият зрител на Gplay TV се появи в играта и неговото име е Крейдо, който е Silver 3. Трябва, че наистина цъкнах в японския сервер. Аз съм Gold 5 ли бе? Как? Как бе? Аз трябва да съм Silver бе. А Gold 5 съм. What? О, на корейски ли си направи игра? Не, без искам пуснах японския сервер и сега играта на японски. Добре, аз ще разказвам вицове на нашите зрители. А как да отида в играта? Как да се върна в играта? Лоби. Аз съм много, много просто човече. Момент. Добре, мисля, че стария клиент ще ми бъде по-лесно, така че си пускам стария клиент. Да. Добре, аз ще видя някакви вицове. Виж с меча по вицове. Да, това е кофти клавиатурата без цето. Аз цето, да. Която не работи цето. Ми пиши визове, ще стане. Визове, меча пух. Визове, не, визове за...
Ли... Няма да стане на българско, но така. Визове. А? Визове. А? Не ми работи цъто, ако ме чувате от другата стая, ако обичате. Адвокати и лекари. Съгласих се. Докторе, с разстройство мога ли да пия ракия? Попитал някой си. Можеш. Ма аз моята си я пия с вода. Батите пия виц. Добре, продължаваме да търсим тъпи вицове. Докторе, много ли е сериозно? Пита един пациент. На колко си години? Пита лекарят. Скоро ще навърша 30. А, няма, отговаря доктора. Скоро ще навърша 30, диги ти, знаеш ли? Сега, че се... Доправо се... Планирах. Знаеш ли, скоро ще навърша 30? Кога? Петък. Really? Да. Значи е време за Zinkfest вече. Е, не, няма да навърша 30, ще навърша 29. Смисъл, what the fuck е така. Но значи трябва да правим Zinkfest. Да. Не може да няма Zinkfest, когато станеш на 30. Добре, след 2 минути ще се апдейтни играта ми. Чета вицо. И се тъпи. Ти си мой... Че това го скрия, че иначе таки ще се... Докторе, как е съпругът ми? Ами как да е? Умря. Ще дарите ли някой орган? Какъв орган, докторе? Той свиреше на Валдохорна. Валдхорна, бе, аз не мога чета. А, добре. Викам какво е тъфто и почвам да си задавам въпроса какъв е този инструмент, ще я кажа урът. 70 годишен Милс ще отива при доктора, другата седмица ще се женя. О, чудесно, на колко години е булката? На 21. Бих искал да ви предупредя, че прекомерната активност в леглото може да доведе до смъртен случай. Да умира, пак ще се ожени. Поздрави за всички възрастни, най-вече праса в тази стая. Офтамолог, прочетете тази стричка. Не мога, късоглед сте. Уф, малко ми е, че съм неграмотен, сега е късоглед. Брат, много тъпи вицо има. Добре, заради ми се играта. Добре, влизи в играта. Мога да аз чакай, аз да видя, има ли още? О, те се събраха почти. Gold Pet, Win. Dix with Cornflakes. Dix with Cornflakes. Warwick е първата. Лисанчо. Така ми е никнейм. Той излезе между другото почти надгоре. Еми да. Платил съм. Какво? Това дед го пуснах, какво? Така, а? Добре, тази клавиатура нещо не е наречена. Silence? Audio Silence, да. Да. Ти си моето имане. Сигурно ще е Warwick първата. Да. Не е Warwick първата. Не е ли Warwick първата? Написал си я по някакъв странен начин, ти сигурно са хората не му влязат. И само как се разгадали. Да, Warwick. Да, момент. Не е Warwick. Понеже не ми работи цето. Значи е без С. Warwick с без С. Да. Еми... Еми, не ми работи цето. Помолих някои от колегите от АТК да ми донесат друга клавиатура, но те спят. Затова всички са уволнени. Отутре ще чистят улиците. Почвам да побесявам. Какво правиме, уважаеми зрители? Прас, какво правиме? Не мога. Settings. А. Аха. Detecting problems. Няма проблеми. А, нямам слушалки, бе. Подай и тези слушалки там. Не, не така. Трябва да се нагъзиш. Колко ти брут... Не, всъщност трябва да се наведе... Не. Да. Е, как не да ги включа, бе, брато? Аз да се нагъза. Добре. Чакай, сега сменят камерата, за да те гледат. Чакай. Не, виж го какъв е гадняр, бе, човече. Абсолютен демон. Няма проблем, уважаеми зрители. Всичко това е на живо. Това е рискът на живото предаване. Когато искаш да направиш една игра с вилърите на Gplay TV, се получава така, но ние го правиме, защото го искаме и защото ви обичаме. Защото вие сте гейминг в България. Защото мен ми си играе лига, може би. Оп, готово. Вече имам слушалки. Ренга, много добър микрофон, by the way, Диге, не знам дали знаеш. Ренгар. Да, Ренга се казва... А, Ренга. Да, не Ренгар. Стига League of Legends дефект. Е, очаквах да ми скоя, в смисъл славаш микрофон, почва да си говориш. Добър вечер! Целия полуфинал!
Double microphone? Да. What does it mean? Да, чакай. Да бе, разбрах тебе. Е, аман, аман. Знаеш, че Кондио има такава песен, помежду другото. Прас. Казва се аман, аман. Warwick Best Set. Е, правото. Какво? Ди махни звука на стрим. Той е махнат. Кой ще я бара, кой ще я бара? Много добра песен, бай бай. Когато мама ми прати смс. Warwick. Хо, хо, хо. Алелуя. Ако искаш да го спре, да го пусна много. Това е. Това който е гледал IT Crowd, знае. Това е истината, уважаеми зрители. Всъщност това БАМ! Половината проблеми с всичко възможно в света на компютрите, дори... Кое? Дори програмирането, дори да. На работа, половината проблеми се решават с това да си изключиш нещо и да го пуснеш обратно. Така че, ако не ви работи интернета, ако не ви работи телевизора, ако не ви работи монитора, ако не ви работи мишката... Кое? Кое от трите? Silence, Loopback и... само не искам да ми казваш. 59 FPS обаче, според мен нещо не е наред. Така, уважаеми зрители, играта се казва Lisanchus Game, а паролата е Warwick Best C. Демек Warwick. Бър, това е толкова тъжно. Как да обясня на хората, че... Warwick Best C. Warwick, да. Какво? Как изглежда? Моля, сме на паролата, да направя нова игра. Аз си можеш, ама аз направих и написах в чата, така че... Добре. Kind of fine. Спами, спами, спами. Паролата, паролата е Warwick. Аре, че ми се читка жестоко, бе, бате. Влизайте, ето, слово влезна. Кого си уверено? Ти си Diamond 4, за сега водиш косацията. И сега влиза някакъв челенджер, влиза здравец, влиза фейкър, ни влиза гледани фейкър и влиза и момчета. Диги, понеже за тебе го направих в професионална игра, сега ще го направи в непрофесионална игра с Касиопеята. Бам! А? Ай, това е хората, не го видях, аз само тебе го показах. А, да. Е, ще го покажем в другия сегмент, бе? В следващия. Направо, направо сега ще го покажа в играта, няма проблем. Ей. Ей. Това всъщност никой не бих могъл да го направя. Трябва да го те пробваме така половин час. Човече, много удобна тази мишка, но се не види. Значи трябва да пробвам да играя CS нея. FK1 на Zoli, по-можето. Я барня. Виж какво. Много е тарикацка. Няма драйвери, няма нищо, бати се. Направо подкарваш. А? Аз не ми е удобно така да натискам копчетата. А така как ти е удобно? Дълга. Така. Така. Значи за тебе е цъто. Е, така си игра. Да, за тебе е цъто. Очакваме. Чай да не кикнеш някой. Беше близко, нали? Да. Очакваме още трима човека да влезат в нашата игра. Уважаеми зрители, много ще се радвам да се поиграем заедно. Аз, Диги и 8 човека от вас ще се сбием на Summer Rift-а. За фън. Сме готови да пускаме 2 в 5. За фън. Ехе, чак тъй ли бе? Знам, че съм добър, ама чак толкова. Да, така изглежда играта. Паролата е Warwick. То ще излезе така на един ред. Не излезам два реда. Не знам, очаквам още трима човека. Чай да поздравим момчетата. Аз не мога да пиша. Нямам клавиатура. Брат, нямам клавиатура. Амплагерино. Никой обаче, наши... забравяваш, че от 10 минути ръва някой да ми донесе другата клавиатура и никой не ми я носи. Това е протест. Не, не, и виж, прас трябва да се намеси. Просто не те харесват според мен. И прас трябва да се намеси. Разбираш? Не си им приятен. Какво се опитва да направи? Нали, нали знаеш, най-доброто Роди, никой не го вижда, че е там и винаги всичко работи. Ако е Роди, какво му нали? Роди, принципно, това са ти хората на концертите, примерно метал концерти, представи, които... Кадъра е много жесток. Да, помежду другото, уважаеми зрители, и тази клавиатура може... Прави се, обичам те. И тази клавиатура можете да видите... На, т.е. можеше да намерите в GPlay.bg, сега не съм много сигурен дали вече има. Механична wireless клавиатура. Механична ли? Да. Мен много ме кех, ме не дай. Каква е? С подсветка, да. Каква, какви сичове са? Жълти. Какво значи жълти? Китайски. Не съм виждал жълти. Аха. Гледай какво направи. Аз мислях да напиша здравейте момчета, боже. Няма напиши това. Напиши им го. Не, не съм. Чакай, че... What the fuck? What the fuck? What the fuck, прав сме трона на народ, ще ми даде тази клавиатура. Те между другото са доста като червените. Здравейте, момчета.
Аз направя така на хора за това. Еми не, защото Петър Дженков е виновен за всичко. Аз ще му правим вайто гейм. А виж кое е най-якото, виж кое е най-якото, че тук стават тъч бутоните. Няма да инвайтвам. Това как да ти Apple, дам Apple се окупира така, което да ти казвам. Да инвайтваш. Не, това другото. Ей, това го дай. И двете. Аз верно, че аз нямам. За какво живея? Но моя ли? Моя? Може да се седна върху него? Да. Нещо друго няма ли да спре? Да, да, падна батерията. Чакай, момент, ние не сме го пускали никога. А, да, не, няма батерия, няма батерия. Да, give me two batteries, please. Риска на... Кажи риска на предаване. Е, риска на живото предаване, уважаеми зрители. Прас продължава обаче с каскадите. Всичко е, само... Не. Всичко а, само и само да не го видите. Да. Когато прас се е в full stealth mode. Я инвайтва неки хората на листа. Код е влезе, бе. Къде видя код? Няма код. Вече трябва да... Нямаше изчезна. Очакваме, ако играта беше в East, щеше да е по-бързо да се напълни ППЦ. Еми да. Повечето хора са в East, честно казано. What? Да. Повечето българи са в East. Това не е дефолтни сервер, където пуска, ако си направиш акаунт. Много тъжно. И приятели ти като са в East, някаква да играеш в West. Много тъжно. Чакаме още трима човека от West да дойдат, а ако не, трябва да пиша вече на хора, които познавам. А те са много тежки челенджери в момента. Не се базикам. Аз трябва да се тренирам. Юстер дойде. Юстер, Коте, Коте 22. Не те ли блазни да разбереш дали момиче и момче? Е. Освен това, вижте, допреди малко пича си е търсил акаунт. Прав си. Когато си прав, си прав. Когато си седнал, си седнал. Мисло, може да се казва и малко Коте 17 и пак ще теха, преди тях предполага, че не е, малко не е момиче. Малко Коте... Пита се ме какво е Роди. Роди са тези, които реално ходят с групата по турнето и всякакви проблеми оправят. Реално настроят им дори по някои китари, те оправят звука, ако свърши батерията на микрофона, тичат през сцената и хвърлят само никакви други визитичат. Повръщал съм се преди да се качи на сцената. Примерно да не излият ти главата, как много наркотици се взима, така да мога малко се освестиш, прати кафе преди концерта. Да. Абе всичко правят, от техника до абсолютно всичко, без никой да ги види. И нали, начинът по който познаваш колко е добро Родито е, че нямаш никаква идея, че е там, обаче всичко върви както трябва. Така че точно това, което правиш. Напиши need двама и West, не в чата. Къде need двама и West. Чат вече. Не бе, чата Twitch. Need двама и West, плюс двама и West. Нит един вече, Самаров. Самаров влезе. Аз го инвайта. А, е добре, аз да инвайтна Митака, примерно. Инвайт ви да, аре. Но той в игра, няма да е. А, да. Фак, те са почнали игра. Лък? Като бед лък. Кажете и в чата дали искате да превърнем това в традиция. Да правим поне един път в месеца игра с виларите. Ще е супер забавно. Кажи. Да, той не иска. Аз знам. Още един човек. Още един човек търсиме. Аз мога да покажа търлещето. Реплика, that game. Аз не съм го виждал с марката между другото от тази година изобщо. Аз за първи път. Ама вие сте двама даймонди, брато. Ще трябва да играете някакви тъпи игра. Няма да ходя в Enemy Team. Е. Не спомни се, бе, че тази игра. Кога ще почва? Искам да пускаме. Ми давам, аз сме плюс един. Еми, саш да. Пускайте с бот. Капа. Ето, влезна. Пускам. Пускам. Бам. Пикинг. Всички ли пикваме? Аз ще играя, каквото ми казват чата. Кой какво е? Кой какво е? Кажете един герой, герой и... Който? Аз не искам да съм сапорт, брато. Само това искам. Само това не искам. Джана. Фък! Не исках да играя Джана.
Играй Джана, наре. Аз съм Джана, но не знам, знам дали съм сапорт. Може да не съм сапорт. Аре, аз ще играя един джин, а? Какво ще кажеш? Аз може да не съм сапорт, не се знае. Един джин да направя. Е? Или един госо кориан Израел. А? Израел, аз по Израел. Аз съм Демиш Джан, нали знаеш? Или мидлейн да игра. Нали знаеш, че аз съм Демиш Джан? В мен ми е сета. Кажи. Мярдай ти, какво ти играе? Ема той искаше момчето да играе. А, what? Окей. Okay. Бам. Мен не ми си играе, Джина, ама... Ти играе ли, че той играе? Да. Добре. Малко. Не знаеш, че има само 4 патрона. И после не можеш да играеш повече. Трябва да се върнеш до балта да презаредиш. Да, да, така ли? Да. Аз мисля, че никога повече не можеш да стреляш. Не. Стреляш 4 патрона. Трябва да си купиш повече. В началото, като започне рунда и си купуваш патрони. Добре. Виж ли откъде съм взел руните, а? Имаш ли? А? А? Бам, бам, бам. Скиеш. Какво мислиш сега, че хората викат, че Луф е най-слабия играч в CSGO? What? Так Хуни винаги ще бъде най-слабия, независимо колко добре играе. Хуни в момента ги реква направо, ги размазва. Нямам скинче, бата. О, what the fuck, тия играта стартира. И аз нямам скинче. Да. Аз съм безкиновия Джо. Дефалт, сток. Колите сток са най-добри и героите сток са най-добри. Гледал съм Фейкариньо. Той така прави. Нали знаеш, че той играе без скинове? Значи колко пари харчи на месец Фейкър? Колко? Средно. Колко? 8 долара. За? Общо. Ми за някакви джънк фудове, сигурно. Веднъж като излезе. А, добре, къде му отиват всичките ти пари, къде ги изкарва? При баща му. Каза, че ги дадох на баща си. Бати пичо. Та реално, ако живееш в гейминг хаус, където абсолютно всичко ти е покрито. Яденето, фитнеса, спането и ти по цял ден играеш League of Legends и дори като не играеш, ти мислиш за League of Legends, нямаш какво друго да правиш. Mm-hmm. За какво си ти пари? Аз бих ти казал, ама трябва да стане 12 часа. Шегувам се. Фейкър няма време да мисля за такива неща. Okay. Ти затова не си фейкър, осъзнаваш ли го? Да, може да си, можеш да си бъдеш най-добрият играч на CS преди 10 години, обаче затова си мислил и затова не си. Знаеш, кое е най-тъжното, че си жестоко прав? Всъщност точно тогава, точно спрях да играя CS, когато бях доста силен, смея да твърда, на 1.5, не на 1.6. Защото бях на 16 и си мислих, че... Не, не. Какво е Браун? Аз не съм го виждал. Да бе, и аз някакъв много як. Браун Лайонхарт, лъвското сърце. Дебеличък. И той си е дебеличък по принцип. И той е по-дебеличък. Е, този е едричък, просто бронята му е голяма. Не дей да бъдеш... Формист. Бе, той най-вероятно не е малко долу. Нали знаеш, сексист, а формист е, когато имаш нещо... Против кръвите форми. Да, формист. Това тук ще го измисли. Виж, те имат джинса. Кво? И те имат джин. И те ли имат джин? О, холи шит. Искаш ли да играе някакъв забавен герой? Джан сигурно е най-скучният сапорт, който съществува така. Ми, да. Трябваше... Какво ще максвам? А? Ще максвам W и ще купувам Ability Power. Hey, what? Are you fucking crazy? Тук дори не знам къде е ескейпа. Който... Окей. Okay. Свиквай. Окей. Окей! Ескейпа е скандален. Благодаря на всички от другата стая, които ми донесоха клавиатура. Това работи ли въобще? Я пусни нещо, което да е ескейпна. Кликни на някой герой просто. Кликни на кулата. Това не беше ескейп ли беше? Да, ескейп беше, добре. Аре, лъвчета, да ги смажем. Резко! Мене ли гледаме? Що гледаме мене? Мисля, тебе ще гледаме. Той е само за плейовете, хайлайтите. Аз съм с 200 FPS, бърто. Та игра не се играе с 200 FPS. Виж как бавничко приближавам да флиртувам с тази гола дама. Ти направо такова хъмфаш. О, бейби! Не искам да те гледам, мръсницо. Не искам. Не искам. Не искам, но в същото време тялото ми казва друго, друго, друго. Обърни се, мръсник. Не гледай голата дама. Ето, показвам си пиштова. Оп, оп. Не стават нещата. Но това са нормалните неща от живота, уважаеми зрители.
Ето вижте и после седа и плача и ридая. Тръгвай си за този патрон. Споко бе, менче. Тук са дали няма да ни чакат двама? Не. Двама бандита. Ще напуснах Лордерони. Няма как да ни чакат, защото имахме Лордеронио. Лордеронио. Ехе, ти е крипа от три. Ехе. Ехе, изпълни си автотаката. Амлък. Аз помежду това нещо, кой ми е най-голям проблем, че не мога да говоря докато игра League of Legends. Толкова съм съсредоточен, защото ми е толкова трудна тази игра. Ми аз да говоря вместо тебе тогава. Я ги би, айде, би, би ги. Бия ги, е. Е, не можеш повече. Рип. Това ще бием сам. Я да видим нашите какво правят. О, топлин ще има ганкерони. Чай, аз ще гледам топлин, нали ме не гледаме? Не, ги тебе гледаме, жалко. Плашнах просто. И сега Браун мисля с лодж кил, за това може да трейдваме. Само че аз не съдам джинки и той сега ще умре. What the fuck? Той сега вече е рип, трябва да хилне. What the fuck? Хилнах? Анлъки. Лагна ми много жестоко, не знам дали видяхте. Да мен не гледахте, ме? Нищо. Става, брат. Да, еми случва се понякога. Бате, този ескейп. Това е, защото не те шилнах. Всъщност даже... Да, ти не участваш. Шилнах себе си, изобщо. Просто си умря там. Еми да. Без мене. Аз ще я да го пръсне. Така е. Но ти си ламер. Аааа, ла-ла-ла-ла-ла! Такъв... Boosted Animal! Boosted Animal! Support! What the fuck? Не се псува така, значи ти не знаеш хай-левел места за псуване. Никога не пишеш бустът, никога не пишеш енимо. Не, аз искам да го снимам, сдавай от той пиче, не ми даваш шанс. Пишат се само неща, които после не може да се интерпретират като псуване, за да не ти банат акаунта. Например, пишеш Bonobo, пишеш Monkey, пишеш... Каква си, имаш нова мета в момента. Но забрах какво е, защото ще не съм хайл. Е, тук няма да мога да взема това. Е, то ще го дам, ето тази. По-рано? Е, това ще го взема аз. Има. Пълшни ганка са? Рангърчо. Какво си купил, а? Имаш бутуши? Жалко. Що? О, я пръскам от вас, давай. Нищо. Пръснах му достатъчно. Фарми си. Аз ще ги пръскам сега. Пуп. Найс. What the fuck? Не, добре съм. Изпуснах големия. Той как стани. Тайка, бам! Ренгър ми скача, няма ренгър. А да ле, самарката е много сериозно, камп и топ. Той няма никаква мана, така че в момента, ако се бием, е супер лесно за нас да рекнем. Между дори да те оцели Браун с нещо. Е така. Аутотачка. Какво махаш? Между другото, видях, че някои джинове не дикат изобщо трапа до mid-late game там. Е, what? Защо не го взех? Тука? What? Game? Rito, please? Според мен от клавиатурата. Няма тук клавиатурата, няма нищо общо. Аз дори не знам как. А ние имаме Джак Смит и Мапач Топ. О, what the fuck, чай, че си гледах. Що не са ми подредени по дефолт, както е? Кое? По принцип, героите на тап. Защото не сме в такава игра. Ага. В Blind Pick сме. Ясно. Мик постава. Булшитски пик. Горкия Джаксо. Е, това... Окей. О, я го не пита. О, я го наби, това ще го игнайтна. О, за тебе има такова, така че... Да, окей. Okay. Ако нямаш флаш, бегачо, се трябва флашиш веднага, иначе ти скочи. Сега си мъртв. А, не те оцели. Споко е, мен. High level place. Добре, айде, ще се биеме. Леле, колко сериозен фейс имаш докато играеш. Ууу! Добре, че героя му е балансиран. Е, лата, защо не го взех това? А, това просто не ми е бил последния патрон.
Окей. Okay. Трябва да дойде да ми помогнеш да пушна, ама няма значение. Рековай, аз ще фармя. Ева ти не глед. Аз принесто много ганкнах в момента, нали знаеш? Да. Ми хубаво ганквам го, той няма патрони. Добре. Ицка, ицка, ицка. О, наш ганкът ни джунгла в джунглата им. Имам да го защитя. Е, what the fuck, бро? Лари, дари, да. Трябва да презаредиш преди този крип да умре, браво, бе, моето момче. Аз нямам мана. Имам хил обаче. Какво се случва? Какво се случва? Идвам. Това се случва. Идвам. Оп. Моля, стилна. Хайде. О, идва някакво ари, брато. Охо. Аз мога да шилда, но друго не мога направя. Не, аз имам хил, споко. Съм марката се набил, обаче. Holy shit, holy shit, holy shit, брато. Само дайте ми да... Това ще ланшотне. Да, няма да ме ланшотне, споко аз имам хил. Слежеш ли го? Не. Време е да си ходим. Операцията Худейшн. Да, гледайте да не ланшотне. Операцията Худейшн в къщейшн. Знаеш какво ще правя първо? Е това, есен сривер. Чу ли? Добре. Само че тук ескейпа не работи. Ще работя с мишката, уважаеми зрители. Какво напрежение стартирах назад, но вече съм 1-1-1 и ще трябва да доказвам таланта си тук в ефира на Gplay TV. Разбира се, млад талант съм аз в отбора на динозавъра Диги, но това няма никакво значение. Това звуци на динозавър ли бях? Да, но не можа да ги направя. Представя си ги по друг начин. О, взимам го! Ба, бе, моето му. Имам вече от, брато. Имам вече от... Нали се сещаш какво означава това? Че мога да правиш газари. Че аз правя огона, че аз съм топлен между другото. Да, видях. И ми стана лошо. Да, идвам при тебе. Е, то свърши. Моля го биеш това на слот. Не можеш, има браун. Какво прави това тук? Рип. Рип. Умря ли е? Да. Малко коте си намерих в джунглата. Добре. Ицка. Ицка, той ще иска да ми даде кю тук. Джаксу. Давай, Джаксу. О, не! Трябваше тук. Друга стратегия да направя. Айде, приятелю. О, what? Ще трябва да хилна. Между другото, всички лошковци са горе, така че сега като дойда мога да набием солта ти. Да, ама... Нали имаш лут? Да, вече имам. Добре. Значи, какво правим? Чакаме браун да ти иска бието, меняш щит и тогава лутваш и ги пръскаме. Мхм. Изи. Изи план. Тук като... Окей, добро. Аз нямам кръв обаче много, нали знаеш? Аха. Е, ти нали си отзаде солта ти няма ги... Биеш отблизко. Е са, easy game, easy life. Сега продължавам напред, бейтвам му като и почвам да го атакам. О, няма такова, ще ударони, много снернеш. Поп. Аз си тръгвам. Тръгвай, тръгвай. Така, някакво правиш повече, трябва да си ходиш. Джаксо, давай, още едно. О, какъв чарм от Ари! О, какъв фастплей! Ари, Ари. Искам да те убия. Желаете. Ела, приятелю. Не, Самаров, I hate you. Летях с мобилите. Аре, да взимаме кулата. Не, то, аз имам ут, имам ут, имам ут, имам ут, имам ут. Добре. Ети го. Експрес деливари. Добре, то. Чакай, напълна кръв е. Това е малко дебел в момента. Лайк, два пъти колкото мен е. Са топ, моля да убия, вие си пушвайте мит. Блъп. О, фана ме кулата, брат, ти бута си. Не, аз отивам надолу. Вие сте ботове. Изи. Блъп. Трябва ли е огъня това?
Escape, please. Той какво бие по кулата на нашето момче? Крейдъл. И ме настигнал горе-долу по фармини. Твърде, въобще не мислих тук какво правя. Исках да играя Ападжана и всеки път като умра и си купувам някакви айтеми, които принципно бих си взел. Когато добрият играч в теб убиват и пинка тук. Не, убиват ме мене в момента. Нямаш флаш, приятел, не ме гони. Знам, че не можеш да ме убиеш. А, смайтна ме! Ноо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 Смайтна ли те? Смайтна ме. Да си знаеш. Хайде, приятел. Смърк, плиз. Фак. Те знаят, че... Много е гадно чувство да си смайтна. А те имат ward и тука, да знаеш. Долния буш. Харесва ми как ме информираш през цялото време за някакви неща ботлейн, където аз не съм стъпвал от трети левел. Да. Мънки! Animal! Why are you do this? А ти даже и редбъв си набарал от някъде. Да, нали, ми фърли там някакъв човек в лицето. Айде, давай, убий го това! Веднага! Буп! Ето, слонах ти го. Бам! О, дай ще го ударим с това. Не го ударихме. Рип. За тебе има обаче такова. Мисъл, тръгни си по-ой, ще избягаме. Окей си, още си окей. Вече не си окей. What the fuck? Вече си много окей. Аре сега, аз съм наред със сулата, пичага! Боп! Сега, аз съм наред със сулата. Не искам да умирам. Имам хил! Бам! О, what the fuck, ти отиси! Аз се го убия. Не, няма да го убиеш. Бре, той ще убия. Мога ли? No! Бам! Не! Ренгар! Ти отиси, това беше толкова! Той знаеш пент кил, не? Не, аре ще ги убия всичките. Ти отиси, това беше толкова абсурдно. Как го убих, аз чак плюя, разбираш. Добре, с ривъра ми е готов. Добре. Това не знаеш какво правиш? Infinity. Или револверч. Револверч направи. Добре, револверч. Ама че я си взема един пинк лорд, че нямам саппорт. Да ги путкаш от по-далече. Взеха ни кулата, брато. Ние не взеха мид кулата. Бустът енимал. Това беше лошо. Бустът саппорт. Гледай, сега ще банат. Ще репорта накрая ще банат, че биеш. Съм написал. Бустът репорт ли? Апорт. Ургот. Да, ургот, плиз. Оу, бам! Зеко! Бати добрия. Бати играч. А може да вземеш дракона? What? Айде на W. Нямам W след 4 секунди. За една. О! Бед лък! Чаеш, тук са много. Тук слагам пинг, да знаеш. Те сега реклонваха всичките, е? Че на Уарди е малко аз. Не, тука. На Уарди. Тука е Браун. И Джин. Принципно, в момента там си оверхсте. А, Джин е тука. Не си оверхсте едно. Брато. Брато, идвам! Идвам! О, what the fuck, чакай. Идвам! Не! Почти. Не, Рангар. Рангур! Аре, посяваме нашия. Дай! Ще ги отна. Ще ги отна. Би се! Добре. Фейсчекни Ренгар. Ще ги убием. Добре, фейсчекам го. Нямам. Аре, ела на синия бъв. Няма син бъв. Бам! Тук ще оставя едно такова. Охо! Имам ут! Не знам. Рангърчо, къде отиде? Тука е. Лева, аз стреляш колата просто. Изи. Изи гейм, изи лайф. Бам по тоя. Охо. Виждаш ли какво се случва? Бам. Сега бягаш го от що е изи. Айде. Уу. Сега обаче аз съм наред, пичага.
И какво нещо направиш? 0 демич от. Да. Разочарован съм. True story. Айде, панаха ни малко. И аз ли му бях? Не, не съм. Сега ще се върне ранго обаче с лута и... О, и ще стане... На... Селска свада с три букви. Знаеш какво? Как? Бой. Много къща слове ти решаваш. Да. Ооо. Абе, аз съм още левел от... Джакс, омага. 5 минути. Where is my support? Monkey, where are you? No, Джарма! Fuck! Тук съм. Fuck! Shoot! Тилът ли си? Това беше абсурдно. Това беше толкова абсурдно. Макс Рен Чарм, тилът си. И даже нямаш как да ме фане. Даже ти шуднах. Даже ме шуднах. Слушай, защо трябва да си купам бутуши, като ми трябва да бутуши? Малко. Трябва ти? Не, не. Е, ти имаш малки бутуши. Малки бутуши е найс. Да. Не, тук си легал. А искаш ли ги пръста сега? Айде. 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 Ама няма да кажа една дума да знаеш. Добре. Ще оставим праз да говорим с теб. The fucking old is real. Ренго, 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 Ренго. Диджи. О, чао. Не, аз нямах лут. Ще смисля, че е мут. Unlock. Аз съм толкова бавен. Но имам щупения предмет. Аз си вървам с гърбичката така да е лекче. Сега вече печелим, ще имам щупения предмет. Бам! Аре, стънати ли сте? Стънати ли сте? Уби рангов. Да, я, знам. Я, отни тук. Два да, са на плъно хил. Да, беше от бам! Аре, още един. Бам! А. Бам! Аре! Бам! А! Почти. Трябваше да го убия. Братле, надъха се. Отивам да ги съсипам. О, той има такова тук. Бум. Бум. Ами ние падаме, нещо работа. Да. Защото се лигавиме, брато. Не е вярно. Трехардваме на макс. И падаме. True story. Това нещо значи? Да. Тук е ни ганг. Това ни гангва. Нищо не ни гангва в момента. Нищо не ни гангва. Арито прави синия, така че... Ренгър няма лут още. Може да си смел. Малко смел, не много смел. Малко смел. No, what the fuck? Вече не си смел. Да, вече не съм смел. Не съм смел, че тук има крокодил. Който е 3 лева по-очет нас. Защо си нещо така Batman Art Beach? О, горе ганг в нашия, да му хелпнем. Айде. Айде. Бръстаме ги. Наши има ли лут? Е, наши няма лут. Имаш ли лут? Не. Давай, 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 давай. Гони, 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 гони. О, fuck this shit. Fuck this shit. Fuck this shit. Fuck this shit. Тъпо ли ти е, тъп крокодил. Тъпо ли ти е? Айде другия. Имаш ли лут? Да, да, след 5 секунди. Давай, аз ще го тагна с нещо, за да мога да го снернеш. Добре. Тъгни го с нещо. Е, той ще скочи с чукното цвета. Ооо! Аре, шилдвам те. Това не се е такой. А той си спря от май. Да. О, сега обаче аз ще го лутна. Къде, къде е флашна? Никъде. Небитието. Че, тук ми свършва бюрото и се чуда какво се случва. О, искаме рангърч. Рангур. Къде, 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 къде? Нямам нищо. Което да... Имам след една секунда. Бам. Бате, аз съм бог. Аре. Чао, довиждане, мерси, беше ми приятел. Ари, пак диси. Ара да вземе една количка, няма да зле. Чай, че тук е много, много несериозно това, което се случва. О, няма чарм, джиджи. Снерча? Бам! Айде. Айде! Айде! Пускай ута, бич, и бягай. Как може да говориш така на нашите зрители? Е, аз какво съм казал? Хич казах, не бич. Добре. Възмутих се и си пуснах торнадото назад, специално заради тебе. Да знаеш. О, добре, че снервах, харите. Е, добре, как да го, как очаквате да го стигна? Бам! Чао, довиждане, мерси, приятелю! Сега е хубав момент да се тръгнем обаче. Да. Да напазаруваме малко. Имам 2300! Паричките. Викат ми Сашо алпиниства. Знаеш ли що?
Ще катериш върха от злато. Точно така. И сега какво да си купа? Infinity Edge. Дър. Дър, не, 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 за ботушите. Не, всъщност. Не. Ай, си купа пошенки. Хаштаг да има. Хаштаг да има. А ние не е лошо да дойдем да бутнем тази кола, принципно. Не. Принципно само, де-факто, едва ли не. Не е лошо малко ардва да сложим, ама. Ти, а ти си направил този счупен итъм. Мхм. Много е счупен, брато. О, взимо го! Браво, бе, Александре. И пропускам всички останали. О, с последния патрон. Последния патрон! Бам! Вейднаха. О, what? What, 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 what? Добре, слагам тука такова. Слагам тука такова. Цвет е за теб. Охо! Цвет е за теб! Цвет е за теб! Няма цвет. Аре сега тук се бием, дай. Айде, ама аз мога да лутна, просто наш трейдинг агент. Аз ли? Добре. Добре, аз ще е снерна. Бам! What? Айде, приятелю! Идвам, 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 идвам. Бам! Спри! Животно! Слагам тука. Упс! Слагам тука. И правя така. Имам W. Имам W! JW! Айде, давай, W. JW! Ами не, трябва да тагнете ги с нещо, не? Ето, айде, крокодил. Оп! Бам! What the fuck, the fuck? Как си знаех, че чарма ще иска да ме на хендри на чармове? Много ясно. Много си чарма бол за това. Да. Това може и него да бе. О, но, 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 но. Аз съм тука фейкър, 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 фейкър. Колко си съм млад, плейна. Ама това беше бейт. Това беше бейт. Просто го бейт. О, отляво идва ранго. Не, не искам да умирам, не искам да умирам. Много съм млад. Много съм млад. Твърде млад съм. Не. Фак. Това го игнайтвам направо. Да. Аз мога да хилна. Мога да хилна. Ми, аре да, убивай ги. Аре. Ема, аре де. Аре, убивай го то. Е, what? Но ще да хилваш. Да хилнах. Защо? Чакай да те спаса. Аз не виждам хил. Чакай да... Не! Този ме гони! Добре, че гони те, поне мен. Ааа, как ги преба? Чакай! Упс! Тау! Е, добре, как така? Как така? Каква поредна футболна драма, да, драги зрители? Как така? Ти видя ли как се флашна? Видя ли как се флашна, за да избягват съдбата си бе мен? Да. Знаеш какво го чака и каза не? Не. Не? Не и този път зинк. Не и никой път зинк. Те ни взимат кули обаче, ние си правиме... Не, ние взехме ботъм и топ, а? Добре. Само една сме назад. Колко човек ни гледа, праси? О, значи не е толкова интересно. Не, просто е 10.30. Да, просто е 10.30. Много хубаво време, в което да започна да стримам, принципно. Let's go! Вижте колко по-бърз съм. Айде, айде ще събереме. Колко по-бърз съм, а? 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 Айде малко варчета да изчиста. Тук няма вардове. Тук няма вардове. Тук няма... А! Вард! Мога и така напраса. Оп. Тук става нещо. Тук става нещо, да. Смърди. Отивам, идвам. Смърдежи има тук, смърдежи. Сега сме четирима, обаче те са петима. Тук на не е хубаво събием, не знаеш. Имаме тежък лут. Охо! Бам! Аре сега бам! Ще те... Аре ще те... Бам! Не! Вот. Да флаш? Да флаш изрил. О, да снер изрил. Пуш! Да, и това на мен ще ме хване. Нещо. Аре да вземем един барон, айде. Правиме, правиме барона. Аз ще танквам. Правиме ли барона? Аз нямам... Ще ми хилно даже, гледай какво става са. Идваш ли? Оп! Оп! А? Суракалото.
Да. Нямаш ти часа да удара тук за 5000 хилт? Те идват обаче върта. Само Ренекто, няма никой друг. Да, ма... Аз ще хилна даже, айде. Айде, влачи! Влачи! Той дори не знае, че го правим това между другото. Аз да, тук ще взих всички ладове. Преди 5 минути. Аз пърлям това, все едно ще ги активира. Аз какъв бот съм не чувал. Айде да си ходим сега, че тук са лошите. Аре, че долу ни бутнаха базата, бе, мен. Ти ба сега една база ли си? По принцип, да. Айде, Джакс, че дай моето момче. Буп! Ау, това беше клос. Понеже много целите чармове, ще ти направя един античарм девайс. Не, аз просто не съм включил фейкър. Е така. Не ти трябва фейкър. О, тук като махна така и се вижда ръката ми си на те шлап, ще шлапна всеки момент. Да. Аз се беквам, че тук мога да ми направят капан. Капан! Драконьеро има почне мит. Всичко мога направим. В момента the world is our oyster. Помогнете ми, момчета! Ай! Нека бъде вашия Бойко Борисов да ме обградите с лоши. Т.е. с охрана. За добри чувства. Какво? Ще се биеме ли? Ела към дракона или там пушваш крипове? Пушкам крипове. Добре, ние ще сбърон. Лад, той утна, той утна. Не ли бе? Той няма флаш? Да, той беше и стрит просто. Найс. Охо, ари. Айде долу да пушваме, виж колко много крипероните имаме. Крипарони равно на хепинес. Така съм чувал. Охо. Охо. Е, не можа да взема. Не, аз исках да го убиете по-рано, за да мога да хитна арито с патрония. Охо. Охо. Ох, то колко денеч ми дава. Джакс, колко не ядам. Добре, шо не ми дадете да го убия? Не може. Това е no zinc kills zone. Аз бих ли нещо? Май не. Не, аре да се върнем. Unlock. Аре да не свършваме играта. О, чакай, че толкова че идва за мен. Това следващия път. Аз не си гледах какво се случва. Аз си денсах. Да, знам. Ти денсиш цяла игра. Трябва да направя плея сега. Трябва да направя плея, не можа да направя плея. Прави плея. Не направих плея. Bad luck, братле. Как ми изтри момчето без да гледам? Умри сега! Бе, колко си злобен. Как му си толкова злобен? Аз съм много злобен. Не бе. Жив и здрав бъди. Сега е подавам ли това? Що да не го правя? Аз съм патрон. Ще си взема бъфа смърт на метъл на... Само дете си загубих това. Е, много ме яд. 15 секунди ще чакам да си взема пълшънка. Бъвче. Се бъфирам с един ексилев оф рад. Разбра ли сега, що съм... Защото съм пил елексира в рад. Нямаше елексир, затова умря. Ако беше пил, нямаше да умреш. Той чака барона ли, какво? Не, убивам и лорд баронито. Барбарони. Аз много слона. А? И сега да го аутотаквам. Ха? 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 Дай му бе, дай му бе. Ха? Боп. Охо, тук става битконе. Битконе? Факт виж, трябва да пусна си второ. Къде си? Умираш само, нали знаеш? Тук, как ще умирам? Не. Не умря ти.
Кой, кой ще убием сега? Я кажи. Който дойде, може да е. Аз съм, че може да уча тук 5 човека, бай бай. То ние сме 4v5 малко, ама. Сега е момента да тронем, нали знаеш? Да. О, вот, но. Бич. О, припадни. Припадни. Припадак. Оу, браво на моето момче, бе! Не, махам се аз. Е, вау, как ги дупа. О, what the fuck? What the actual fuck? А, и аз мога да флашкам. И аз мога да флашкам. О, припадни, припадни. Хил, припадни, припадни. То, бог. Колко си злобен. О, лисит. Що бе, клане? Аз... Буп. Изчакайте ги да се родят. 83. Това ме удря. О, рангър. Ранги, къде си, рангич? О, той на мен ще скача, той на мен ще скача. Много ясно скача на теб. Кам. Къде си, Везин? Не мога ти би да героя. Най-тъпия героя, бата. Заклявам се, най-тъпия героя, Ренгър. Е, такова и казих всяко. Аз ти казах, на мен ще скача. А, бата, тъпата история. Много мраза, е, затова Еди Кери съкс. Жестоко. Няма хулт. Ти колко е? Няма хулт, спама го на кулдаун. Добре, нищо. Сега ще ги... Продължаваме напред, аз трябва да си взема е такова. Изнасям ги. Оп. Не, няма ги изнасяш. Добре, да ескейп мод. Виж какво голям... Голяма стрелка си имаме героя. Аз ще ви се разсърда и ще ти да си сайд лейн фармвам. То няма сайд линии. Има, ляво. Виж топ лейн. Отивам. Добре. Отивам, тичам, уважаеми зрители. Това съм аз. И сам войнат е войн. Както кажеш, съм само за една песен, рап песен с мухата. Коя е? Да, това съм аз. What the fuck? Що изтрелах всичко? Има барон, има барон. Много стрелям, да. Барон лайф. Барон лайф. Барон. Барон. Барон лайф. Take it or... Die. Аз мога ли да играя? Моля га с нарка. Остана в игра с нарка. Какво стане? Сука! Бляд! Иди! Е, браво, пичове! Айде хилни си тук, ела аз хилнеш, айде! Много съм тегъв, брато. О, дали не я унищожих? Дали не я унищожих? БАМ! НУ! АААА! Самара! Защо? Лай! Лай! Добре, задавих се. Малко ще умре ли от това? Няма умре от това. Моли тук да нарисува нещо. Едно гъдо направя с вардове. Мисля, че нямам си на твардовете. Направих буф. Бъде годинев. Репорт Джим Флейминг. Така е. Сега ще видим демиджа, който съм направил. Искам да се изумиш. Искам да се изумиш. Я, покажи. Демонстрирай. Демонстрирам веднага. Аре, върто. Почти, почти на второ място. Това е така. Добре. Почти на второ място в отбора. Току-що ме засегна. Няма значение. Важното, че съм 11-6-15. Но а Ренгър? Си... Ренгър се казваше Disgusting Ренгър, между другото. Да, Disgusting, наистина е Disgusting Ренгър, момче. Направо идва и... Чак ме и смайтва, пича, разбираш? Така, теже, да но яко ако това го направиш, бе да си закрив с монитора. Да. Еми, по-добре.
Вгледни се, една глава, едно чело си ти в момента само. Нищо друго, освен едно чело. И то защо? За да можеш да виждаш по-добре. За какво ти е да виждаш? Да, не, за какво ми да виждам? Да, това е, уважаеми зрители, общо взето диги и закрити. Не, не мога. Не мога вече, аз съм... Чао. Boosted да. Monkey. Толкова много ме обиди тази игра, че сега не мога да говоря. Извинявай, диги. Не беше нарочно. Моля те, играй с мен отново. Играй с мен. Така ще се казва новия ни турнир. Реши го. Играй с мен. Това, искаш ли да направим такова? Играй с мен. Като пей с мен, ма играй с мен. И? Това ще бъде с жури? Челлендж. С жури? Кой ще успее най-много да повлияе върху човека, който си е избрал? Какво е бати якото? Помисли го малко. Какво е бати якото? Примерно, представяш ли, при тебе идват и идват такива, които искат да се развиват в League of Legends. И аз им казвам, играй с мен. И те ще кажат, братле, ти си го от 5, няма как да игра с теб. Ще играя с Диги. И Диги почва ги тренира. Обаче идва някакъв пич и казва, аз искам да стана добър на CS. Аз съм толкова добър на CS, мога много да го науча. И ще ми каже, и аз ще му кажа, играй с мен. Той ще каже, добре. И ще го гледам на мейджера и ще ми праща лепенки, и ще си купувам неговите лепенки, ще ми праща тениски и ще съм така. Е жестоко. Сега може да се събудиш и... Да, защо винаги го разваляш, бе, Диги? Време да си ходим. Да. Аз съм стар човек, да спам се преди половин час. Уважаеми зрители, много се радвам, че бяхте с нас в този късен час. Наистина благодаря на всеки един от вас, който остана до 10.40 пред екраните. Изключително благодарен съм ви за секунда. Толкова ми беше приятна играта с вас и с Диги най-вече, поради проста причина, че забравих, че мейджора тече, а е време да се върна към него. Благодаря ви, че гледахте Gplay TV и поредният епизод на най-готиното геймърско предаване в ефира на Twitch TV на български език. Очакваме ви следващата сряда от 19.00 на познатото място www.twitch.tv/gplaytv1, където ще гледаме много интересни неща и може би ще видите най-очакваните филми през 2017 година. А може би ще кажем и къде ни е следващото събитие. А може би ще кажем и какво ще се случва на него. Затова другата сряда, 19.00, това съм аз. Аз. Най-добрият джим в света. Джим, аз. Джим, нали? Окей. Чао. Cambridge to Boston.